Днес ще ви покажа как да подобрите този компонент, ако евентуално има някакъв скейлинг и не са само това случаите и само това имената на хората, а има примерно и профил picture и така нататък. Към момента виждаме, че компонента работи добре, абсолютно нищо не се бъгва, но представете си да речем, че имаш още едни така 1500-2000 юзера, тогава вече ще да има проблем. Нека проверим за какво говоря, като надникнем вътре в самия код. Това е целият компонент. Печваме си юзерите, ретърнаме като дата. Тук, нали, естествено, ако се лоудват още, все пак, ако са много, ще трябва да се лоуднат по някакъв начин. И ако евентуално тук видим else отдолу, става един огромен nested if else. Това е болка. И за теб, и за самия React. Второто нещо, което виждам е, че ето това, този блок, който е тук, е в useEffect. Съответно, той не се запазва никъде. Съответно, filter users е в ето този useState, а той не трябва да е в useState. Така по този начин получаваме един derived state. Като цяло този useEffect тук за филтриране е тотално излишен. Нека започнем от самото начало, като видим специфично тези стейтове. Имаме ерора, сърча, лоудинга, идеално, и юзерите. Всичко това е страхотно, но ето този useState тук, поред мен, трябва да се премахне. И виждаме грешките, които ни изкочиха. Като за начало, нека превърнем този useEffect в една async функция, която да извикаме в последствие. И започваме с самата структура page_users, като тук ще отворим един try catch блок, в който като за начало пак ще седнем set loading на true, за да може да имаме някакъв UI response. След това ще фетчнем нашите юзери, ще си вземем датата, т.е. ще констнем дата, която ще await JSON от печа, след което ще сетнем юзерите на датата. До тук добре. Ако има някакви ерори, ще ги качнем. Даже няма смисъл да се отваря тази скоба. В конкретно този случай, но идеята на това видео е да фанете логиката, а не да преписваме всичко така както е, защото това е код, който следва дадена логика. Когато следваш логиката, няма как да сгрешиш. Но ако следваш кода, има шанс за точно твоят кейс работите да не работят както искаш. Сега вече файнали ще си сетнем лоудинга, трябва да го върнем на false. Ако искаш да разбереш нещо повече за use state-овете или нещо в това проект те мъчи, имаме едно видео, в което обяснявам абсолютно всичко нужно за state management и какво не трябва да правиш с стейтовете. Окей, до тук добре. Сега това, което ни остава е да фетчнем юзерите, като извикаме нашата функция в useEffect. По този начин имаме един доста по-добре разпределен page user функция в useEffect и да речем, че идея по-добре за твоя ап и че няма да се бъгват нещата, когато фетчваш юзерите. Особено ако са много. В момента са малко, но ако са много, проблема ще е значителен. Добре, оправихме този useEffect, всичко идеално, нямаме грешки в него, сетваме се датата в юзерите, вече няма filtered users и така нататък тук вътре, което е идеално. Нека да минем обаче към нашите filtered users useEffect или там функция и каквото и да е. Окей, имаме някакъв if, search е празен, set filtered users на users, то users вече го има това, а ти реално дисплейваш filtered users и проблема е огромен, ама голям. Защото този useEffect се рендърва всеки път, когато ти напишеш една буква в сърчите. Това е отвратително за твоя ап. Все едно, всеки път, като си мърдаш ръката, да трябва да записваш нещо някъде. Мърдаш си ръката, записваш на къде си е мръднал. Мърдаш наляво, записваш наляво, надясно и така. И точно поради тази причина изтрием целият useEffect и тук сложим const filtered users да е равно на use memo. Така, окей. До тук добре. Ретърнваме юзерите, филтриране от елемента U. Сега ще отворим двойните скоби тук и ще напишем U, name, lowercase. Нали, include search lowercase, това си е за самия search. Тоест, няма нужда хората да пишат, нали, всичко с главните букви както си е, както и да го напишат с малки, с главни, да пишат едната малка, другата главна. Нашия код автоматично конвертира в всичко в малки букви и така сърчва, което маха един бък. Като разбира се, тук виждаме, че VS Code ни предлага, да, ще трябва да го ретърнем. И тук вече става един dependency array, който отваряме. И ако има юзери, това нещо се изпълнява. И ако има search. Това са двете зависимости, които трябва, за да може апа да изпълни тази use memo функция. Защото представете си, ако няма юзери, няма смисъл тази част да се рендърва. Ако няма search, отново
няма смисъл тази част да се рендърва. Ако тя се рендърва, ние така практически и теоретично, пък и на практика, губим време и перформанс. Сега, слагаме си тук кавичките и отиваме вече в нашия nested if else. От целият този блок няма абсолютно никакъв смисъл. Нека го изтрием за момент. Окей, имаме нещо за триене. И сега, какво ако юзерите още зареждат? Идеално, страхотно, че все пак зареждат. Слагаме if loading, return. Хубаво, че го написах както трябва 20 пъти. Loading. Няма if else. Няма нищо. И ако има error, който сме кетчнали, да ретърнем error loading users. Или като цяло някакво универсално съобщение, като something went wrong. Сега това вече си е за вашия си ап и вие си знаете какво искате да ретърнвате и не. Да поразгледаме още малко надолу. Тук вече нямаме кой знае какво за правене, даже абсолютно нищо. Сложили сме някакъв минимален стайл. Всичко работи. Нека отскокнем набързо обаче и до браузъра, за да видим какво става в самия пейдж, след като ние сме рефакторнали целия код. И в интерес на истината изглежда просто по-чисто за гледане и по-добре за очите, както и по-добре за реакта и за апа ти. Окей, всичко работи, всичко е идеално, нещата не се фетват 16 000 пъти и просто от това няма на къде по-добре. Благодаря, че изгледахте видеото. Ако съм ви помогнал с нещо или сте научили нещо ново, моля, абонирайте се за канала ми. В смисъл, безплатно е, няма да ви гръмне компютъра. Почти, обещавам. И може да си пуснете камбанките, да ударите едно лайкче, пък ако ударите и по едно коментарче, вече съм 100% щастлив. Благодаря ви страшно, че гледахте и ще се видим в следващото видео.